Словак. И здравейте, дами и господа, съм Еди 443 и с мен е Никимен. Здравейте. И да, днес сме в сървъра, не мога да си махна пета. Just MC. Just MC и ще играем Skylords. Да, ще изиграем 5 игри, не съм снимала от 2 месеца и така. Влизай. И започваме. Готваме норм хайджамп. Я опнати често нещо, не знам що. Готваме. Да. Сега има да се чакам. След 10 секунди почваме. Да. Има още двама при нас. 4. Те са до мен има един. Виж, между нас има един, да го нападаме заедно. Ти що долу имаш такова блокче? Друг свят блокче. Измамник. Какво цяло блокче? Цял блокче пък. Две! Не знам. Ще се смея. И почвахме. Съм да биг бос да знаят. Sharpness 5, така. Ако искаш нещо, казвай. Разбирам от така. Хай джамп. Не, бук там. Само един чест ли има тук? Не. Доста често е. Ами аз един намерих долу. Ти си за поп? Аз съм 20. Един иде към мене. Николата, право. Самара. Не му убиш един човек. Той в управление какво направа? Вас се върна. Умри бе! Атака. Виж как ме да по мене? Умри! Гати жена ще ме уби. Точно ме уби. И тя мене или аз не. Искам тази да дойде тук. Мразери. Всичките ви мразери. What? Тя може да е хак. Да, може или е. Ето е там. Да, това си беше истински. И да почваме следващата игра. What? Айде. Нищо, бъдно. Ти си до мен. До тебе има един, ще го атакуваме явно. Какво натисна? Смени си просто. Да вълчваме за налъкнати и за какъв джамп. Този нормално. Съм вълтна, аз съм едни от тия. 4 на 5 сме. Никакъв шанс. Сега като влезне някой. Не сме с нормалния. Но този път да няма хакер. Sharpness 5. Ладно, добре, не мога да влезна страхотно. Добре, ако някой вече е дошъл, тук ще го прибия. Аз не съм си взел още броните, те вече са дошли при мен. Аз взех само... чакай. Ти умра ли? Не. Умрях, да, защото някакъв дойде при мен и сега да и при тебе. Той ще смее, нали? Да си правим развор. Да, разбирам, да. Той оцеля. Не, това беше същата, къде ме уби преди това. Три бул, нещо такова, нали? Тя ме уби. Идваш ли? Тя си полете съвсем спокойно нагоре. Бързо при някой скъде да знам. Хип! Добре, това беше втората игра, сега почваме трета. До мен само 5 игри. До мен си. Не знам дали казах това, че... Мисля, че казах, че не съм снимала 2 месеца и проблема е проблем. Имам си мои работи.
се опитам през лятото сега да повече да снимам, но ще е трудно. Доста трудно. С една година. Да. Я! И така. Да. Често толкова близо. Мик. Така. Къде ги намика? Майко, как ще и да се изпро... Боли, мале, боли. Какъв е този там, бе? Виж го как... Виж го, бе. Умреш тук, бе. И как? Умре, бе. Ехта. Да. Сега ако иди... Мразя ги тези. Идвам при тебе. Виж го. Сега... Оня се опита да фърли перла, ама фърли толкова далеч. Да. А този има лук? Бе, къде се? Аз се скрия зад дървото. Аз се скрих. Мен ме оцели! Аз се скрих много добре. Аз можах да метна. Аз се скрих толкова добре. Никой не знае къде съм. Да, има и мене. И за втората игра. Трета, бе. Втората игра. Трета. Втората игра свърши, сега почваме трета. Не, бе, третата свърши, бе. Третата ли свърши? Да, бе. Така. Ти си до мене. Волт. Къв джъмп? Нормал или хайт? Както съм си поискал. Както си искаш. Те си поднасят. Искам да падна без в лавата. О, някой е вълкан с глава. Вау. Сега ако влезне някой... Май ще бъдем с нормал джъмп. Не, всъщност. Нищо. О, На едно влезна. На едно. сериозно. Сега не мога, трябва някой да излезне, да някой друг да влезне, да стане така на колата. Един до друг сме. Десно на тебе съм. Защо? Съживаш. 3, 2, 1. Почваме. И аз имам само две части от бронята. И аз. Нормал джъмп. Какво да вземам? Чек, тук. Добре, пак ти слабите неща. Даже аз трябва да ходя, че сега... До тебе има един. Вената ще му уби. Това беше ванката. Аз мисля, че е вената. Идвам при тебе. И впен. Да, ти. Де ми се ли ти направих? Да, Джек, ти Да, мога да бе. надариш. Ти имаш неща за мене. На тебе каква част ти липсва? Странно. Ти имаш всичко. Я да видя какво ми трябва да ме напуща. С какъв меч си? Шарен. То стука. Чакай, шивни. Удри! То са афака. Да е афака. Четата му не беше афака. Вау, то си има толкова с много кофи. Дай ми честплейт. Аз свалям тук. Да, той има 1000 кофи. И всичките са пълни. Някой Някой му влезе се- хладно, че... Виж ако ме оцели. Къде е? И мене! Аз се скрих. Ела да те такова на кои. Да те с вода. Аз се скрих. Добре се скрих, Гледай ме. Гледам там. Къде? Аз нямам блокчета и... О, то ста забил право в окото. А той така гледа в момента, моите момче. Имаш ли перли? Не. Отивай към Мидо.
То няма тук едно блокче. Няма Едно я. блокче няма. И тебе. Даже и тук няма. Тук има ли поне някакви блок? А, тук има. Ама ти трябва блокчета да достигнеш до тук. Ти си малко тъп, нали знаеш? Що? Път има дърво, има дървета около тебе и ти не се защитиш да ги щупиш. Да. То в честовете като има за какво ми е. 24. Не към мида! Ами на къде? И елай тук се върни по този път е тук. Виж ли? Така. Аре, оди понапреде. Към Мида. Към другия остров е този тук. Има хубава работа. Има ли някой? На другата страна, бе, няма никой, бе. Къде тръгна ти, бе? Еми, ти много добре обясняваш и... Знам, страхотен съм даже. Къде го казвам? Да, но паднеш, да. Падни, казах. Лад как ладно? Да, не може да сложа блокче. Пек ладно малко. Скачай, бе, скачай. Мисли, че падна. Златна ябълка. Да, я зрите. Нещо диамант. Блокчета има. Добре, да, ще взема. Да. Що не взе златната ябълка? И другия чест има, моето момче. Тук. Другия чест. Има. Аз мисля, че съм го отворил. Мисля, това е. Взимай блокчета, какво се чудиш? Добре, да, мен не ми трябва... Аз търся за перли. На съседния остров виж дали има. Ние сме едно в едно. Те с тук си говорят. Здрасти. Говорим. Ела. На съседния остров също кажа кога. Бъгнах. Не, то тук ограбно. Бията. Да. Рип. Поне втори стана. Сега пета игра играем, нали? Да, ето. И след тази игра спираме. Вълтваме. Аз не вълтвам. Да, това всичките са получат и ясно. Хора, ще почакаме малко. 10 секунди. 5, 4, 3, 2, И сега някой влиза. 1. Горе. Good jump. Искам да видя само за някакъв. Не са лоши работи, ще ти кажа. При моя скрит чест. Това не е, че е скрит, де, той е просто... Аз нямам почти никаква броня. По-лесно за тебе да ме убиеш. Отняга ли та? Браво, момчето. Много добро. Ту с при мен ли? И сега ще... И също. Ще те спра. What? Ами да, хора, да, това беше Чакайте. от мене. Не знам са... Ето аз съм Дух. Никой не знаеше, че аз съм дух. Довиждане и от мен. И от мен. И Дайте лайк. Абонирайте се. Дайте един хубав коментар. Без хейт, моля и чао.